И в същото време забелязвам, че си прекалено строг, прекалено така прецизен в разговорите си, в отношенията си с тях. Казваш, че си хард. Това помага ли по някакъв начин? Това конфронтиране в определени моменти с хората срещу теб? Или какво променя? Това е една част от моята опитност, житейска опитност. Като дете, юноша и младеж се занимавах с музика. И за да постигна това, което на времето успях да постигна, аз трябваше да се конфронтирам с моите граници. Когато достигнеш границата си, тогава ти можеш да отидеш отвъд нея. Кои бяха тези граници? Аз знам, че си имал така доста възможности да продължиш пътя си, но си избрал музиката, защото това е било твоето желание. Твоето желание да се реализираш в областта на музиката, въпреки че сега е съвсем различно. Да, музиката беше попрището, където аз изживявах свободата и независимостта. Там се чувствах без ограничения. И всъщност това беше и мотивацията за мен да продължавам все повече и повече и повече. Кои граници преодоля? Границите на всички представи, които аз съм имал за себе си тогава. Границите на това, което аз съм смятал, че мога или не мога. А това е една много голяма компетентност, до която човек достига. Но достига сам. Това означава да убиеш егото в себе си или? Не, тогава все още не го убивах, тогава го изграждах. За да мога да докажа на себе си, че мога и това. Но идва момент, в който егото вече не ти е потребно. То е като черупката на яйцето. Черупката е жизненно необходима до момента, в който в яйцето се роди или изгради пилето. В момента, в който то трябва да поеме пътя на живота си, да се отвори за живота. Това е най-голямата пречка. И всъщност това там се решава или. Тогава ли човек се научава да живее със себе си? Да. Тогава, когато той се конфронтира и преодолее собствените си бариери. Тези, които са му помагали до един момент. След това те почват да му пречат. Има ли още непреодоляни бариери в теб? За себе си няма какво да кажа. Радвам се, че ми е даден живот, който мога да споделям с другите, за да бъда с нещо полезно. А какво означава да изпиеш чашата до дъно? Чашата до дъно, нали, в преносния смисъл на думата. Така да пиеш с пълни шепи, да черпиш от живота и да го усещаш. Не да минава покрай тебе, да си в него. Ами да. Да стигнеш пак до твоите граници на възприемане. Но за да възприемеш, ти трябва да участваш активно, без резерви. Тогава се получава това случване, това единение. А хармонията как се постига? Когато преодолееш разделението със себе си и разделението с това, което е, с целия универсум. Така както капката се слива отново с океана.
Добре, това как се усеща интуитивно човек? Как го постига това откритие на себе си, тази хармония? Чрез провокация от самия живот, чрез примерно една среща с теб или как да го открие? Няма рецепта. Всъщност, провокацията е необходима, за да човек, за да достигне до осъзнаването от потребността му на мир, вътрешен мир. Казваш пак някъде в книгите си, че така едно от най-големите постижения в твоя живот е да усетиш тишината. Кое е тишината и какво означава да я усетиш? Как научаваш на това учениците си? Когато просто им кажа, че има такова нещо и ги остават да го потърсят. Но само ако са го пожелали. Но какво означава това? Поне една минута да обърнеш поглед навътре в себе си и да кажеш какво? Как да откриеш тишината? Примерно аз пожелавам да я открия. Ами не знам дали в студиото ще бъде възможно това да се случи. Но тишината се открива в мир. В мир за самия себе си. А за да достигнеш този мир, ти трябва да осъзнаеш всички причини за немир в теб. И това е самата отговорност, която носиш към самия себе си. Това е една вечна война. Един така вечен конфликт с това, което те заобикаля и това, което искаш да откриеш. В конфликта ли се ражда истината? В конфликта се ражда осъзнаването, че всъщност ти нямаш нужда от този конфликт. Ти просто си въвлечен в този конфликт. От самия себе си, или? Да, и от самия себе си, и от обстоятелството, но решението ти дали ти ще участваш и присъстваш в този конфликт е твое лично решение. Аз тук съм си отбелязала пак най-важните неща, които съм прочела в твоите книги. И тук едно от най-важните е първо да се наситиш на себе си. На какво се насити в себе си ти? На това, което стои вътре в границите. Тогава вече ти си готов да отидеш отвъд своите граници, да погледнеш там. Добре, това означава, че това, което се случва около теб по някакъв начин, не те провокира примерно към конфликт с средата, с хората. Това означава за мен да вникнеш отвъд границата. Всъщност ти живееш в един по-реален свят. Другото е нещо, в което можеш примерно да се осамотиш в определен период от това време на твоя ден. Ти винаги можеш да го вземеш това време за себе си. Винаги. Стига да имаш тази потребност, това не е проблем. Всичко е въпрос на приоритети. Добре, как го постигна ти? При мен беше въпрос на дълъг път, дълго търсене и аз в никакъв случай не съм, т.е. това е било моя път и моя път не е модел за никой. Всеки човек има, така като има свое лице и своя характеристика, така и неговия път е нещо строго индивидуално.